В деня за размисъл българските изселници в Турция казват, че на прага на седмите подред избори сега е ред на политиците да помислят за хората. Джевад Гюнеш признава, че вече се усеща умората и обезвереността. За 3,5 години, 6-7 избори, това наистина е, нали, малко повече. Какво е настроението сред хората? Те какво казват? Настроението е, че хората се отчаиха. Но казва, че демокрацията е в това да упражниш правото си на глас, за да имат бъдеще близките им в България. От наша страна като сдружение, нали, гледаме да ги информираме, че тези избори са много важни за тях, че трябва да има правителство стабилно, което да ни изкара от тази криза. В Истанбул, където живеят близо милион български селници, хората са със смесени чувства, но с отношение към ситуацията в България. Ние може да живеем тук, но ние наистина мислим повече от тези, които живеят в България, за България. Защото наистина, пак казвам, хората искат да направят нещо добро за България. А проблемите на изселниците не са един или два. За пенсиите имат проблеми. За българско гражданство също, тези, които са 68-78, които са дошли. И за тях трябва да се улесни този път. Аз съм живяла в България, съм родена и тая земя е моята земя. Аз искам да бъда и там точно както съм тук, нали, на идентичност. Да не бъда нали, второ гражданство. Българските изселници признават, че политическата ситуация и липсата на редовен кабинет водят до все по-ниската избирателна активност, която по думите им трябва да е ясен знак за политиците. Да се направи в България нещо за България да се направи, а не само за депутатски заплати да се отиват там депутатите. Днеска депутатите, всички депутати се задавам за заплати.